Здравейте, момичета над 50 години. Днес ще ви представя моята маска за лице, която аз си правя от време на време. По принцип, като минеш определена възраст, кожата ти става малко по-суха и не че ще примахнем бръчките, но като кожата е малко по-хидратирана, изглежда по-сияеща и създава впечатлението, че сте по-млад. Така мисля аз. И ето какво е. Взимам си, от дома имам авокадо, малко умрел от скръб, зеленичко такова, изчистваш го от обелката хубаво, разджуркваш го хубаво, намачкваш го. Така правя аз маската. В принцип използвам филтри. Не се чувствам много комфортно да се изявявам като звезда, но пък ми е забавно. Време, когато имам малко повече свободно време, се възползвам от ефектите, от женска му работа. Взимам и 2 лъжички кисело мляко. По принцип живея извън страната. Там има някакъв йогурт, който също става. Наджуркам го едно хубаво киселото мляко, само с авокадото. Бъркам. Ето това е котес. Нищо особено. Вижте, момичета. Може спокойно да си го сложите в устеницата, да си хапнете. И те така джуркаш и започваш да си го насиш. Измила съм си косата, водата. Измила съм си лицето с вода предварително. Сега ще си го позабърша малко с мицеларна вода. Те така да се направя на велика и на голяма. По принцип. Така. Избърсала съм си го, подсушила съм си го личицето и започвам да мажа. Мажа колкото мога и докъдето мога. Дори да засегне част от косата, няма да е проблем. По принцип маската за коса, която си правя аз с авокадо, прибавям малко мед вътре и малко ракиджос. Тук са ми донесли малко ракия и аз, понеже не съм от тия, където пият ракийка, си слагам в маските. От всекъде. Всяка маска, която правя, има ракийка задължително. И така започваме да мажеме. По принцип тази процедура я правя, когато си боядисам евентуално косата, омърлях се, малко съм прасенца, просто заради вас, иначе го правя по-бело соло. Само ето така, наджуркам нагоре-надолу. Мажа докъде... Даже вноследницата ми влезна. И да хапнете малко, мирише на кисело млекце повече. Аромата на киселото мляко е по-силен, става. Така... Смути да кой го пиете с всеки зеленчуци и с всеки простоти, дори да ви попадне в устата, не е проблем. Мен ми влезна малко в копчето. И е така. Докато по принцип си правя маската, когато си правя маска и на косата. Или когато си боядисам косата и времето, което ми отнема е 20 на минути да се стоя с маската за коса. Или с боята. Намазах едно хубаво, сега няма да я мажа навсякъде, просто ви показвам. След малко ще добавя малко в тая маска, която е тук. Ще сложа малко лимон и ще използвам лимон и мед, каквото намеря